Кой стреля? Ето колко у нас. На апартаменти. Полицейски. Да, бе. Идвам с тебе. Още някой ако мине от тук ще го разгърма. Колега, дай ти първи, аз съм вторичен. Забих се в това. На пистата ли е той? Да, скача от другата страна. Успя да го пресрещнеш? Имаме нужда от 88 на процентите за да се стрити екип. Нямам видимост. От аванса тук, колега, на мене. 10-20. Движим се само по магистралата. Лява, дясна. Дясна, качваме се нагоре по черния път. Връщаме се, Витърн. Бах ти късмета, че се обърнали. Поем комуникация, прави завой дясно, посока Танти, северно. Централната магистрала сме, пак дава ляв завой по черния път в момента. Само трети за предик. Имам ли разрешение за пит? 10 км малко трудна работа. Като намали, това е ясно. Излиза на канали. Пети стане по Кирсо. Имате ли видимост още? Аз съм видимост към него, да. Добре, аз оставам отвънка, кажете в коя посока сте. Плащаме лявото крило, продължаваме само напреде. Пресрещам. Някой ако може да остане на магистрат, защото видях кола, може да се опита да слезе и да се прекачи. Един да остане. Ще остана, вие действайте. На червен ли имаш преди? Успеш на пит. Да, и аз виждам колата. Ще имате номер на колата, целия град. Има кола тук, качвайте се, една патрулка скачи горе. Идам. Излезна от червен. Да, въпрос за клонка, който ми беше взет много преди време. Връщаме се пак към червен. Ние сме тук, колега. Въртима тук, не знам какво се опита направи. Можеш ли да видиш регистрацията на колата? Вади оръжие, вади оръжие. Я затръпне. Къде си? Кой вади оръжие, че не разбрах? До тук при мене който е. Аз съм до тебе още. Остани с колата. На магистралата ли сте? Не е до червен. Донозов до тебе си. Добре. Само че аз нямам видимост към него, да не би да се качил по стълбите горе. Можем да. Става при колата също, да знаеш. Добре, тръгвам да се качвам, пазите ми гърба съм. Вали колега с тебе в момента. 705-240 на здраве, колеги. Стреля! Здрава. Сваление. Браво. Лице на сколата. Ами, дай да го питаме той какво чака. Имаш ли фенер в тебе, после да го гледаш?